Pavelka, балерина, Ана Деспина Норела. Ана Лесва, чао да те видя отдалече. Ана Деспина Норела, балеринката. Чакай, държи пързо. Давай. Браво. Браво. Браво, моето момиченце. Браво, моето момиченце. Браво, съкращи. Браво, любов моя. Супер, браво, моето съкращи. Какво? Какво? Листенцата ли вече? Нищо. Ще взем друго. Браво, любов моя. Браво на тати хубавото момиченце. Браво. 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 Ето. Пържо. Чакай сега, коя работа че не е? Може бе, че дай. Да му се не види, било е пауза това бе. Нищо. Пауза. Било е пауза малко, ама нищо. Браво, моето момиченце. Точно така се прави. Хубаво се затваря чопчето. Браво се прави. И ще там. Браво, моето момиченце. Браво се прави. Браво, любов моя. Супер. Супер, красавица ти. Браво, моето момиченце. Нещо друго, нещо друго. Браво, моето момиченце, любимата. На там е колата, на там, на там. Нататък е колата. Браво. Браво, моето момиченце. Браво, се кръщи. И една ръка. Рад. Добре. Штъпай. Опа, супер. Браво, моето. Браво, моето момиченце. Още. Колко ти искаш още? Браво, се кръщи. Браво, моето момиченце. Колко момиченце има там? Колко момиченце има в... в... Две. Само две момичета ли са? Не, три. Трички само. Та са други си мисля, няма ги. А, днеска просто ги няма. Има, има и друга, ама няма ги. Днеска не бяха, днеска не присъстваха. И си мисля, няма да идват никуда на другите. Така, какво ти иска да правят? На. Бащо на теб да ти харесва. Аз мога така. О, супер. Дама, виж, обувките не мога с обувките. Те, защото имат такова. Вкъщи. Вкъщи са ми. Браво. Браво, моето момиченце. Те са новички, нали? Всичко това е новичко. Виж колко е хубаво. 100 франка. Браво, моето момиченце. Мама го купи. Браво, за това. Браво на моето момиченце. Я погледни така. И тя покажи как е наш принцеса трябва да правим. Да, а ти си принцеска. Ти си моята принцеска. Браво, моето момиченце. Браво, съкровище. Да, да. Да. На, на бината. Да, на сцената. Да. Трябвам бял и тази. И да имам. Да ми купиш ли? Да, бе, тати. Как? На. Къде, откъде се купува, искам да разбереш и да отидеш да си... Да отидем заедно да си избереш. Окей? Тате! Да.
Това телефончи да. Се казва Николай! Нокия! След малко ще пусна да го гледаш. Не, там, горе, Анче, аз се премести горе. Защото... Най-горе. Да, бе, горе, защото има глоба. Да, виж, там горе. Да, бе, там горе, защото има глоба. Ти е праска глобичка. Браво, Анче. Това джаз балет ли, бе, Анче? Това като джаз балет. Виж, има такива клингер, един път да им прахме. Звънчета? Да. Супер. И сега и прахме. Браво, моето обичец. Тук си искахме, може да гави. Браво, моето обичец. Мога ли сега да гледа? Айде. Ура-ла-ла-ла. Опа, чакай. Да го стопираме. Да, я стоп. Ти кала ми.